Господин Жечев, честита победа, най-накрая поводи за усмивки. Благодаря ви. Еми да, така и аз предния път казах, че аз се познавам отбора и днес го доказаха момчета. Така тактически много правилно изиграхме мача, за което им благодаря наистина и си заслужихме победата. Къде успяхте да пречупите Арда при положение, че предварително бяха считани за фаворити в този двубой? Ами така, малко линиите бяха по-дръпнати зад нашите, изчакваме си момента на контратака и така доста добри атаки направихме. Вкарахме си два гола и нормално второто по време така указанията бяха да задържаме повече топката. Така, някъде се получаваш, някъде не се получаваш, но накрая затворихме матча и така спечелихме трите точки. От защитата мисля, че със сигурност трябва да сте доста доволен. Второто по време, с изключение на гола, абсолютно нищо опасно. Да, днес така във фаза защита играхме добре. Така една грешка, можеш да кажеш, комплексна на целия отбор допуснахме, но като цяло днес съм доволен от целия отбор. Ще вдъхне ли това допълнително самочувствие на отбора, предвид, че победихте един от фаворитите за промоция в първа лига? Естествено ще дигне отбора така за самочувствието, защото нали, така три мача не можахме да спечелим точки, загубихме ги и днес с днешната победа така ще заиграят още по-уверено, което те досега си играеха, но липсваха ни точките. Спасибо.